И здравейте хора, днес ще играем на Хайдай. Аз съм Милена Рън. Казвам ми, че хора... Значи хора, с моята приятелка Ивана 6BG. Божичко! Нали беше така? Да, добре. Снимахме един клип, след това не можа да го кача и я моля пак да правим, но тя не иска, затова не го качих, няма да мога да ни видите двете как играем. Но пък аз реших да качвам на Хайдай. Да снимам Да, дайте едно лайкче, защото днес ми е много тъжен ден, защото един от най-добрите ми приятели заминава в... Тоест, маха се от моето училище, повече няма да учи с нас, няма да ми забавя там. И да, днес си изплаках очите за него. Чухте хора, дайте едно пръстче и Нагоре. просто Не да, надолу, нагоре. я подкрепете за това. Все пак е много мъчно за този човечец, който е наранил мечтите на децата. Какви мечти, бе, ние си изревахме очите целия клас. Да бе, знам. И чакайте малко да намалим шума. Че ни нарушават спокойствието. Да, особено пък това момиче, което уж не го е харесвало. Кое не съм... За мен ли говориш, ма? Не за теб, за Рамона. Да. Да, значи, хора, напишете в коментарите. Аз ще го казвам така по някоя рекламка ще правя за теб. Става ли? Добре, прави. Значи, докато тя там прави някакви работи, аз ще ви разправям. Тя ще... С други думи, тя ще говори вместо мен. Да. Защото нея я мързи и освен това не знае как да снима клипове. Не ме мързи и не знам... Просто не знае как да снима клипове. Не знае как да зарибява хората, Нито- да гледат клипове. Нито това ти ще го кажеш, а хората ще го кажат. Въпреки, че и аз мисля вече, че не мога, но както и да е, пак ма кефи да качвам клипове. Добре, възможно е. Доставя ми удоволствие, искам да кажа. Добре, както и да е. Чакай само. Значи, хора, напишете в коментарите, играете ли Clash Royale и ако да, влезте в... И имате ли клан. Ако имате клан, не се местете в него. Ако нямате клан, елате в клан заедно. Ако, нали, сте над 3 левел. Примерно. Да, 3 левел. А ако станете трети левел, вече може да се пишете с тези, които са естествено в тази група. От клана. Да, както аз направих. Тя е 3 левел и се нарича Милена. А пък този Борко, дето ви разправях, как заради него си изплакахме очите целия клас. Тихо! Което е доста тъжно. Да, това е много тъжно. Цели 2 часа си отнехме от учебното занимание и заради него не карахме музика. Музика. Така хора, надявам се да ми харесвате клиповете, които качвам, въпреки че малко се съмнявам. Защото тая ми провали... Как да го кажа? Просто не знам как да го кажа. Значи, добре. Възможно е аз да правя влогове. Ох! Мале, срах с чантата на Милена. Милена, не Милена. Защото не мисля, че прозвуча като Милена. И така, какво съм направила аз, че не разбрах? Тя ми... Как да го кажа? Не да разбера. Тя ми провали мечтите да снимам клипове. За какво? Защото ме обиждаш! За какво? Най-безсрамно ме пита за какво? Нахалница. Ти си нахалница. Да. Благодаря за комплимента, ама това си ти в момента. За тапка.
Затапка на голяма. Нали бе? А сега ще те затапя с действие. Защото ти вързах с чантата. Майко! Хора, едва се сдържам и тази да не я смажа. Въпреки, че го можеш. Ти ще кажеш. Нещо, което можеш да ми направиш. Виж какво си взе. Е да ми извадиш зъба. На фермата, виж. Браво. Това струва 200 и няколко. Да, аз спрях да качвам. Аз спрях да играя на фермата, не да качвам. Да, не знам защо тя не може да се стегли това приложение. Опитахме всичко по силите, за да го стеглим, но... С шрей, с работи, но просто тази версия на телефона, това приложение е много специално и не може да се изтегли тази версия. Просто не става, с други думи. Не става. Хора, не знам... да се спрече кораба. Ето така тръгва моя кораб. И чакай, другата сутрин ще дойде. Довиждане, кораб! Така, да видим Добре, както какви имам иде. за поръчки. Все пак трябва от време на време да проверяваш колко време е минало, защото все пак. Аз в момента виждам минали са 6 минути. Хора, не може да качваме с нея поради причината, че трябва да снимам над 15 минути. По-малко от 15. Да, а ние се увличаме постоянно и не разбираме кога ни минава времето и такива тем подобни. И за това не може да качим. Иначе, ако бях направила, може да качим нашия клип. Да, вече два пъти се пробвахме, но не става. Защото не усещаме времето кога минава. Аз си казвам да продължим, но тя не. Писна ми, мен. Писна ми! Какво ще стане още от един път? Да няма да умреш. Да, ще умра. Боже. Не. Та така, хора, мисля да приключвам клипа. Защо да го приключвам? Защото като игра на други игри няма какво да правя, освен ако не е сутрин и не ми са доставили камиончета, не ми са готови вече работите и не хора на пазарчето. Това да купувам от Грег, защото той всъщност не е истински човек, той е от играта и всяка сутрин той продава някакви храни тук на неговото пазарче. Някакви работи. Да. И така. И да, значи... И когато снимам, например, на Clash Royale или на фермата, не снимам по толкова много време, колкото на Майнкрафт. Защото на Майнкрафт се отвличаш и вече знаеш времето колко ти минава и колко не. И затова. Добре. А тя сега не ми дава втори шанс. Да е моята чест. Може ли на мен да се падне честа да кажа последното? Да, ама нека не е глупост. Значи, лайк, абонат и тем подобни работи. Коментирайте, споделяйте и така нататък, за да помогнете на тази жертва на YouTube. И така. 109.3. Чао! Моля ви, харесайте. Сега си го кажа, че не го каза. Тоест, не знам, някакси... Харесайте клипа, коментирайте, споделяйте и така нататък. Абонирайте се, това е най-важното. Да, абонирайте се и така нататък. И моля ви, дайте едно пръстче нагоре, ако искате аз и Ивана да качваме клипове на Майнкрафт. И добре, сега моя част. 193, чао! Айде бе, какво стана? Вече това... Какво стана? Айде бе!